Колко често според вас трябва да се казва думата обичам те? Ами, зависи от чувствата на човека. Зависи към кой, ако е към родители, към роднини, често. И по този повод, как изглежда вашата първа среща, за която мечтаете? Ами, може би да не е в България. Първа среща извън България? Да сме двамата с матчинг аутфит, да е много кют всичко, някъде на много романтично място, което той ще е направил, естествено. Всичко трябва да е homemade. Да е кют, просто самото ми преживяване и всичко, защото ресторант всеки може да ти даде, но преживяването... Аз много обичам да ям, така че дори да сме в Макдоналдс, аз просто обичам да ям. А какво ще кажете за първа среща на кино? Там се случват страшни неща. Много страшни неща. С пола не ходете. Трябва да си с пола, да. Много ви благодаря, момичета. Ето давам от това бижу на теб, защото ще отива на твоя брат. Както разбрахме. Пожелавам ви успех с намирането на любовта и приятна разходка. Сети сайта ни birse.bg за още актуални бижута и оферти.